Опасна любов. Колумбийски сериен филм. По идея на Хулио Хименес. Роли. Хуан Карлос Гутиерес, Хуан Себастиан Арагон, Луиджи Айкарди, Патрисия Малдонадо, Маргарита Ортега, Ана Мария Кампер, Фабиана Медина и Констанса Гутиерес. Участват още Карлос Конготе, Патрисия Ерколе и Хулио Медина в ролята на Мартин Асеведо. Режисьор Аурелио Валкарсън Карол, 97-ми епизод. Знаеш ли колко се тревожих? Знаеш ли какво преживях? Къде беше? Къде прекара нощта с този мъж? Защо си идвате толкова късно? Доня Ракел, моля ви, успокойте се. Не се карайте на дъщеря си. Тя не е виновна. Аз трябва да ви дам обяснение. Да, Дамян. Ще трябва да ми обясните много неща. Защото не разбирам как така един мъж, когато смятах за кавалер, отвежда дъщеря ми, задържа я Бог знае къде и ми я довежда в такова състояние. Рут, иди да си починеш. Аз ще говоря с нея. Не, Дамян. Трябва да остана. Няма нужда. Почини си. Тони Ракел, бих искал да говоря с вас насаме. Деца, мисля, че трябва да си вървим. Не, мамо, не. Думата не става. Иска да остане насаме с нея, за да й пробута някой измислица. Той трябва да даде обяснение пред нас, защото засяга честа на семейството ни. Леандро, няма защо да лъже никого. Не, да. Дамян няма защо да лъже никого. Ние се прибираме вкъщи. Вече знаем, че Рут е тук и нека благодарим на Бога, че Дамян я върна жива и здрава и в отлично състояние. В отлично състояние ли, мамо? Не видя ли как си дойде Рут? До сущ, като мърливо и проскубано пиле. Бедната, сякаш я бяха въргалили в някой обор. Говорете с уважение за Рут. Тя е почтена госпожица. Точно това се питаме. Още ли е госпожица? Скоро ще престане да е госпожица. Дойдох да поискам от Доня Ракел съгласието ѝ да се ожени за Рут. Сериозно ли говорите, Дамян? Наистина ли искате да се ожените за дъщеря ми? Разбира се. А тя съгласна ли е? Иска ли да се омъжи за вас? Затова говорихме на път за тук. И тя е съгласна. Моля ви да останете. Искам този господин да поиска ръката и пред цялото семейство. Ако обичате, седнете. Знаех, че е сурова, Кентина. Но не съм допускала, че майка ми е способна на това. Не само не ме поздрави, но ми изгледа като че ли съм най-големият ти враг. Сякаш съм извършила най-долното престъпление. Но от камък ли е майка ви, Доня София? Никоя майка не се държи така с децата си. Празникът се провали напълно, Кентина. Ако знаех, че ще се случат такива неща, нямаше да отида и щях да убедя и Хуан да не ходи. Много жалко, че празникът се е развалил. Наистина ли срещнахте унази нахалница, госпожица Кати? Да. Беше там и се опита да заговори Хуан. Не, тази жена наистина не разбира от дума. Да се чудиш как ни я е срам. Представям си как ви е ядосала. Представям си. Присъствието на тази жена изобщо не ме ядоса. Но държането на майка ми ме обезпокои много, Кентина. Толкова е променена.
Изглежда странна. Не знам как да го обясня. Не знам какво точно. Не искам и да си помисля, че е душевно разстроена заради ядовете, които и причинихме с Химена. Не мислете така, доня София. Вие не сте виновна за нищо. И съм сигурна, че и доня Химена не е. Просто когато човек е опък, накрая си удря главата в стената по своя вина. Госпожо София, сестра ви Химена ви търси по телефона. Бедната. Хич не е прекарала добре с нощи. Срещнала е неприятни хора. Дори онази нахалница, госпожица Кати. Тя е била там? Натрапила се е както винаги. А едва излязла от болницата, където беше задето си пъха носа, дето не трябва. Защо мислите така? Сигурно е била поканена. И тя е важна дама, като госпожа София. Не я сравнявайте с доня София. Тази безсрамница няма нищо общо с една дама. Вие винаги я защитавате. Това никак не ми харесва. Просто не съм така пристрастен в мнението си като вас. И се погрижете за малката. Нали вече няма стая за игра? Трябва да играе в градината, а е много палава и може да и се случи нещо. Не искам аз да отговарям за нея. Това се казва да имаш чувство за отговорност. И вие го доказахте, Дамян. Знаех си, че тази драма ще свърши щастливо, като в любовните романи. Виждаш ли, всичко свърши добре. Трябва да определим датата на сватбата, Дамян. Нямам нищо против, но смятам, че е по-добре да говорим с Рут. Тя трябва да я определи, нали? Ще я извикам, за да решим всичко наведнъж. Остави я да си почине, не я безпокой, Леандро. Тогава ще дойде до вечера или утре. Може да дойдете когато искате, Дамян. Щом вече сте официален годеник на дъщеря ми, може да я посещавате когато пожелаете. Вратата на този дом е отворена за вас. Ева, как е Рут? Спи дълбоко, дума не каза. Спи. Не се мръщете, Ева. Вече няма защо да се притеснявате, а се радвайте като нас. Ракел даде ръката на Рут, на Дамян и скоро ще има сватба. Ева, какво ви е? Сигурно ни е добре. Не е спала и е изнервена. Горката много се притесни. Отидете да си починете. Аз ще събера това. Не е, доня Ракел. Аз ще го събера. Оставете на мен. Оставете. Е, ние си тръгваме. Купне е да стигна до леглото си и да се пъхна в него. Днес няма да излизам от стаята. И аз няма да ходя на работа, защото умирам за сън. След такова безсъние се получават бръчки. Затова трябва да си отпочина. Довиждане. Довиждане, Дамян. Радвам се, че ще имаме сватба. Ще имаме време да си поговорим на спокойствие, Дамян. А сега си вървете. Всички сме уморени. Възможно най-скоро, Ракел. Довиждане, Ева. И се пазете. Изглеждате най-притеснени от всички. Оставете, Ева. Разстроена сте. И всички го забелязаха. Не биваше да правите това, доня Ракел. Да се съгласявате с господин Ферер. Но какво говорите, Ева? Не искам да се омъжва. Дори да е станало най-лошото. Луда ли сте, Ева? Чувате ли се какво казвате? След случилото се не само трябва да дам съгласието си, но те са длъжни да се оженят. А и се обичат. Той едва ли обича толкова? Ако беше така, нямаше да използва този начин, за да накара Рут да се ожени за него. Престанете, Ева. Нямате право да се месите в това. Рут е моя дъщеря, доня Ракел. Лъкнете! Напомням ви, че аз отговарям за нея. И внимавайте да не се изпуснете, защото няма да ви простя. Положението е много деликатно. Затова не се опитвайте да пречите с необоснователните си претенции.
Ало? Ало? Кой? Една жена иска да говори с вас. Ще повторите ли името си? Ева Родригес, господин Ферер. Кажете и да дойде, ако обичате. Да се качи в стаята ми. Ева! Къде ли отишла Ева? Ева! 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 Къде ли отишла тази жена? Господи, дано не извърши някоя глупост. Посещението ми може да ви изненада. Но бях длъжна да говоря с вас, защото съм много притеснена. Няма нужда да го казвате, личи ви. Ще седнете ли? Нещо за пиене? Не. Искам само да говоря с вас. За годежа ми с Рут, предполагам. Не го одобрявам. Защото този годеж стана насилно. Не отричайте, че с нощи отведохте Рут, за да я принудите да се омъжи. Напомням ви, че вие сте прислужница на Рут. Така че мерете думите си. Няма да ги меря. Защото не ме интересува нищо. Нито дори, че доня Ракел и госпожица Рут ще ми се ядосат, задето се меся в личния им живот. Те знаят, че ви нямам доверие. Знам, че сте им говорили против мен. Както и на други хора. На доня Габриела де Елисондо, например. Смятате, че на мен не може да се вярва и разправяте това наляво и надясно. Така е. Защото вие не сте този, за когото ви вземат. Вие сте потаен човек. Криете много неща и не заслужавате. Рут, не сте подходящ за нея. Не съм подходящ, както не е бил подходящ и мъжът, в когото сте се влюбили на младини. За какво говорите? Чудесно знаете за какво говоря. Мразите ме и не ми вярвате, защото мислите, че същото ще се повтори с Рут. Ще отречете ли, че сте били превластена от един мъж, докато сте работили в дома на едно семейство, Ладин де Суарес. Какво знаете? Вижте тази снимка и ми кажете дали греша. Не го познавам. Никога не съм го виждала. Познавате го, Ева. И сигурно сте го обичали. Този мъж е живеел в къщата, в която сте работили. Бил е търговец, който често е идвал в града. Името му е Карлос Алехандро. Не. Не. Кажете, Ева. Това ли е Карлос Алехандро? Да. Карлос Алехандро. Как разбрахте? Кой ви каза? Няма значение как съм разбрал. Сега ми кажете през името му. Престрашете се. Не съм длъжна да ви го казвам. Реес. Карлос Алехандро Реес. Бащата на Оскар и Хуан. Признайте, имали сте връзка с бащата на тези хора. Признайте, Ева. Мамо? Защо си станала? По-добре да си почиваш. Сигурно се чувстваш зле. Както виждаш, не съм идеалната дъщеря, за която мечтаеше. Не искам да ми разказваш нищо. Нито да навлизаш в подробности относно случилото се с нощи между теб и Дамян. Но искам да знам, дали си сигурна в стъпката, която ще направиш? Сигурна съм, мамо. Толкова съм влюбена в Дамян. Мечтаях да се омъжа за него. Може би бяхме несправедливи спрямо Дамян.
Нахвърлихме се върху него и му стоварихме цялата вина. Но сега се съмнявам и все си мисля, че по-скоро виновната си ти. Обвиняваш ме, че съм го насърчила, за да постигна целта си? Когато една жена се влюби страстно като теб, е способна на толкова неща. Не вярвам да те е накарал на сила да тръгнеш с него. Направила си го доброволно. Не съм пресметлива жена, мамо. Сякаш не ме познаваш. Дъще, аз ти желая доброто. Искам да си щастлива с мъжа, когато обичаш. Но се надявам и той да те обича така. Затова и всичко това се случи, мамо. И не съжалявам, защото той ме обича. По-добре да не говорим за това. Всички оправдания са безсмислени в момента. Дамян поиска ръката ти и аз дадох съгласието си. Какво друго ни остава, освен да приемем положението? Да. Не ни остава друго. Къде е Ева, мамо? Ева? Няма я вкъщи. Не, няма я. Защото я изпратих да свърши някои неща. Скоро ще се върне, надявам се. Скоро. Не знам как сте разбрали всичко това. И дори да е вярно, нямате никакво право. Никакво право, господин Ферер. Не греша, нали? Имали сте връзка с бащата на Оскар и Хуан Реес. И от тази връзка се е появило едно момиче. Коя ли е дъщеря ви? И къде ли е в момента? Познавате ли я? Рут Орибе. Не е Рут. Рут Орибе. Не е Рут, и вие го знаете. Това е Либия Реес, момичето, което се самоуби. Приличат си много, защото са сестри. Рут е сестра на Оскар и Хуан Реес. И ваша дъщеря. Защото не е вярно, че Дони Ракела не е на майка. Дошла сте с някаква цел. Не си тръгвайте, седнете. Седнете, Ева. Искам да си вървя. Седнете, моля ви. Госпожа Ракел не е могла да има деца на възрастта, на която се омъжила. Не знам какво е станало, но предполагам, че сте я дали на нея. Не беше трудно да се досети, особено след начина, по който ми говорихте. Една прислужница не би се осмелила да се държи с мен по начина, по който се държахте вие, нито да се меси в личния живот на господарката си. Смятате, че имате права на труд. Затова сте дошла. Но ги нямате, Ева, защото сте се отказали от нея. Кажете, нима искате да ме разделите с Рут, само защото не ми вярвате и смятате, че ще бъде нещастна с мен? Сега се уверих, че сте опасен човек. Дори да съм. Нима можете да попречите на Рут да се ожени? След това, което знам, ви държа в ръцете си и мога да ви принудя да мълчите. Заплашвате ли ме? Вие как мислите? Вие сте чудовище, способно на всичко. Може би не съм. Може би съм човек, свикнал да вижда отвъд привидностите. Човек, който може да ви бъде приятел. Стига да ми вярвате. Сега още по-малко ви вярвам. Вие сте странен човек. Вдъхвате ми страх. И не можете, не трябва да се жените за дъщеря ми. Може би нямам права върху Рут. И не мога да направя нищо срещу вас. Но се кълна, че ще сторя всичко по силите си, за да попреча на брака ви. Кълна се в спасението на душата си. Не се притеснявай за мама, тя е добре. Просто е разстроена от случилото се в клуба, нищо повече. Не знам, Химена. Стори ми се много особена. София, наранена си, задето те пренебрегва. Но това е нормално. Знаеш, че е много горделива и не може да се пречупи. Но защо е отишла на този прием? Отгоре на всичко с Дамян Ферер.
От кога му има такова доверие? Може би се чувства самотна и предадена от всички нас. Иска да ни покаже, че има и други хора, с които да излиза. Видя, че не само отиде на приема с Дамиан Ферен, но и говори дълго с онзи непознат, когато и представиха приятелките й. А относно онзи мъж, тя каза ли нещо за него? Изглежда е адвокат и е бил приятел на баща ни. Поне така каза мама. Не ми вдъхва доверие, Химена. И ми се иска никога повече да не го срещаме. Мислиш ли, че този човек е опасен? Не знам. Не мога да правя заключение. Но човек способен да предизвиква такава омраза, навярно е зъл. Химена, грижи се за мама, моля те. Щом се чувства самотна, като нищо може да извърши някоя глупост. Пепита, скъпа! Колко се радвам! Каква приятна изненада! Скъпи ми, Мартинсито, за да те видя, съм готова да изтърпя дъщеря ти, дори да ме изгони с пушка в ръка. Нека се опита, само да се опита и ще си има работа с мен. Е, таз добра. Благодаря, че ми я доведе, Фернандо. Сигурно ти се е убедил, иначе нямаше да дойде. Как е Габриела? Искам да говоря с нея. Затворила се в стаята си като охлюв. Сигурно няма да излезе целия ден. Така че може и да не те приеме. Все пак ще опитам. Извинете. Върви. Седни, скъпа. Имаме толкова много неща да си кажем. Така че да не губим време. Ева, най-после се върнахте. Къде бяхте? Излязохте без да се обадите. Къде бяхте? Отговорете ми. Доня Ракел, искам да ви кажа някои неща за Дамиан Ферер. Говорих с него. Не проумявам държането на дъщерите си. Забравят, че им посветих най-хубавите си години. А сега ме пренебрегват и се интересуват само от себе си и новите си приятелчета. Но проявили интерес? Запознае ли се с нови хора? Започват да се тревожат, както и ти сега. Не се тревожа дали имаш нови приятели, напротив. Струва ми се разумно и полезно. Тревожа се за емоционалното ти състояние. Не знам какво целиш с държането си, Габриела. Не искам да умра приживе. Ето какво целя. А не целиш ли да направиш впечатление, за да ти обърнем внимание? Признай, че винаги си изисквала повече от това, което можем да ти дадем. Е, щом съм била властна, както казваш, реших да сложа край на това положение. Не отричай, че всички се обърнаха срещу мен. Габриела, това не е вярно. Ние те обичаме и уважаваме. Не ни отблъскай по този начин. Имам това право, защото първо вие ме отблъснахте. София няма от какво да се оплаква, защото най-безцеремонно си тръгна и ме лиши от внучката ми. Същото мога да кажа за Химена. Живее при мен като някаква позната, която почти не виждам, защото прекарва времето си в онова студио. А пак ти? Ти си толкова заед с Мелиса Маура и Пепита Рондерос? Габриела. Така е, Фернандо. Вече не си същият. Интересуваш се само от Мелиса и от бизнеса си с Пепита Рондерос. И нямаш време за моите търговски дела. От какво се оплакваш? Вече не ми остава нищо, дори баща ми, защото е на ваша страна и все ме обвинява. Но животът ми не е свършил. За щастие се запознах с нови хора. Като Дамиан Ферер. И като снощния господин, когото за малко не убиха. Може би не беше за мен, Мартин. Бях готова да се откажа от всичко, за да стана майка. Защото знаех, че едно дете ще промени живота ми.
Представя си как стоя вечер у дома при моето бебе и му пея, за да го приспя. Щях да престана да пея в бара, за да пея само на детето си. Но съдбата ми показа, че трябва да се остана все същата Пепита Рондерос. Въпреки всичко, не отричай, че си много огорчена от загубата. По очите ти личи. В тях има дълбока тъга, Пепита. Така е. И много време ще мине, докато се съвзема. Не мога да отрека, че беше истински кошмар, Мартин. Разбрали се каква е причината за пожара в бара? Чух, че е бил умишлен. В началото властите показаха голямо усърдие, но после всичко замря. Нали знаеш как става, Мартин? Сигурно разследването ще спре до тук. Но ние с Фернандо не можем да стоим с кръстени ръце и да плачем за изгубеното. Трябва да възстановим бара. Хубаво е да работиш с усърдие, но не забравяй и мечтите си. Те са по-важни от всичко друго. Мечтите ми са толкова малко. Само не казвай това. Ти си млада жена, заслужаваш най-хубавото от живота. Дори аз не съм се отказал от мечтите си. Макар че съм стар, прикован към тази количка. Какво остава за теб, която те първа започваш да живееш? Светът е пред теб. И чака да го победиш, да го завладееш. Стига да искаш, ще си възвърнеш всичко, дори и детето, което изгуби. Обожавам те, скъпи Мартин. Обичам те, защото умееш да повдигаш духа и на умиращия. Дора, ела тук. Обади ли се на онази мумия, както ти заръчах? Да, господине, преди малко говорих с доня Ракел. Е, каза ли ти нещо за Рут? Какво каза? Да, господине, госпожица Рут се е прибрала вкъщи и всичко било наред. Нищо повече не ми каза. Всичко било наред. На друг да го разправя. Вчера беше толкова разтревожена. Какво е станало? Нищо особено. Но за жена като Ракел де Орибе може да е катастрофално. С нощи дъщеря е избягала с годеника си и се е прибрала преди малко. Щом казва, че всичко било наред, това ми намирисва на скорошна сватба. Не могат да се оженят. Затова не могат да се оженят. Защо не говорите по-ясно, Ева? Нищо не разбирам. Казвате, че Дамян знае всичко. Но какво всичко? Абсолютно всичко знае. Знае, че Рут е моя дъщеря. Не, как е могъл да го научи? Вие сте му казали, Ева. Кълна ви се, че не. Как така ще му кажа? Тогава заради държанието ти. Просто е заподозрял нещо. Не е само това. Дамян Ферер знае, че бащата на Рут е Карлос Алехандро Рейес. Бащата Пан. Не мога да повярвам. Но как е възможно? Не е възможно. Не е възможно, Ева. Същото си мислех, когато ми го каза. Помислих, че полудявам, но е така. Дамян знае всичките ни тайни. Всичко, отнасящо се до Рут, му е известно. Но как е узнал? И аз си задавах същия въпрос, но не открих отговора. Ала в едно съм сигурна. Този човек не е нормален. Той е дяволско изчадие, което знае всичко и отгатва всичко. Той е зъл и странен човек. За Бога, Ева, не ме плашете. Мисля, че го познавам добре. Изобщо не го познавате. Той умее да оплита и подлъгва хората, за да ги манипулира както си иска. Ако беше почтен човек, щеше да сподели с вас подозренията си, нали? Да, щеше да говори с мен, разбира се. Пред вас е премълчал. Но на мен ми го каза в лицето. Дори ме заплаши, за да мълча и да бъда на негова страна.
Дамян е сторил това? Заплашал ли ви Ева? Да. Защото с мен не се церемонии и се показва какъвто е. Той е циничен човек, способен на всичко. Дори не мисля, че е такъв джентълмен, какъвто се показва. Вече подозирам, че иска да се ожени за Рут, за да извлече полза от този брак. Не, за Бога, не. Той не я обича и може да изтори голямо зло, като и каже истината. Нито дума повече. Не казвайте нито дума повече. Подозирах това. Беше въпрос на съобразителност. Когато Доньо Габриела ми каза, че Ева е работила в дома на семейство Ладин де Суарес, реших, че там е срещнала господин Карлос Алехандро Реес. Приликата на Либия Реес с Рут не можеше да бъде случайност. Така че изиграх картите си и принудих Ева да си признае. Значи Рут Орибе е сестра на тези мъже? По бащина линия. И ти искаш да се ожениш за нея? Това е мой дълг. Не ми говори за дълг. Правиш го, защото си луд по нея. И си готов да провалиш всичко, само да я спечелиш. Значи всичко свърши. Ако се ожениш за сестрата на враговете ни, как ще си отмъстим? Моля те, разбери ме, Мелиса. Разбирам. Защо постъпи така с нощи? Бях като луд. Обичам я. Разбери ме. Не мога да владея чувствата си, както правиш ти. Аз съм човек от плът и кръв. Не съм от желязо. Тя знае ли? Рут знае ли, че не е дъщеря на Доня Ракел и че е сестра на Оскар и Хуан? Изобщо не подозира. Ако знаеше, нямаше да допусне майка и да работи като слугиня в дома ѝ. Обичаш ли ме? Имам ли значение за теб? И ме питаш. Не само си ми брат, но и мой наставник, на когото съм поверила живота си. Тогава не се противопостави на брака ми с Рут. Тя е единствената жена, която обичам истински. Която ще ме направи щастлив. Когато Рут научи истината, мислиш ли, че пак ще те обича? Ще ме обича. Казах и, че не съм такъв, за какъвто ме мисли. Но тя не се изненада. Нещо ми подсказва, че ще свършим зле. Не, Мелиса, не казвай това. Ще свършим зле, защото нарушаваме правилата. Сигурно е Фернандо. Ще обядвам с него. Ще се скрие горе. Ще изляза след вас. Властите започнаха разследване на инцидента, възникнал по време на годишния празник на най-престижния клуб в града, където един непознат мъж извършил покушение срещу адвоката Монтеро. До момента нападателят не е идентифициран, нито заловен, но се предполага, че мотивите му са политически. Монтеро се намира в клиниката и е вън от опасност. Получил е рана в рамото, която за щастие не... Как си, скъпи? Къде беше? С малката. Срещнахме се с Химена близо до нас и си поговорихме. Чули новините? Този човек е вън от опасност. Раната му е лека. Престани да мислиш за него. Не се измъчвай повече, моля те. Ще се опитам. Ще помогна на Кентина да сервира обяда. Ще слезеш ли? Идвам веднага. Да не остане камък върху камък.
Да не остане и следа от тази къща, чухте ли? Унищожете всички! Всичко! Унищожете тези негодници! Унищожете ги! Къщата ти е много хубава. Отдавна бях казала на Фернандо, че искам да я видя, но чаках да ме поканиш, Милиса. Нали не се сърдиш, че дойдох без предупреждение? Моля те, Пепита. Чувствай се като у дома си. Радвам се, че дойде с Фернандо. Изглеждаш неспокойна, сякаш нещо те притеснява. Какво има? Не, нищо. Стига. Не отричай, че се сърдиш, задето Фернандо позакъсня. Трябваше да дойде в 12:30, а сега е почти 1:30. Да, изненадах се, че закъснява. Всъщност... Навестихме Габриела и Дон Мартин. Как и тя? По-добре от очакваното. Решила е да завърже нови запознанства и да промени поведението си. Ще се промени друг път. Хора като нея запазват фигурата и характера си до гроб. Милиса, имаш толкова хубави и елегантни украшения. Не мислих, че си падаш по подробностите. Много повече, отколкото си мислиш. Сигурно си очаквала да живее в някой празен апартамент с дюшек на пода. Не чак толкова, но не мислих, че имаш такива хубави неща. Искам да видя и горния етаж. Сигурно там ме чакат още изненади. Не, Пепита, моля те, не се качвай. Какво има, Милиса? Нищо. Просто станах късно и е много разхвърлено. Не искам да го виждаш така. Моля те, не се качвай. Пепита, когато имаме повече време, Милиса ще ти покаже всичко. Да. Надявам се да дойдеш пак, за да те посрещна както трябва. Да тръгваме, закъсняваме, ще затворят ресторанта. Да тръгваме. Господин Ферер, за вас е една госпожа, която ви търси много настоятелно. Ало? Дамян, трябва да говоря с вас насаме. Не, не, не. Предпочитам извън къщи. Много е спешно и деликатно. Сигурно се досещате за какво се отнася. Досещам се. И съм съгласен, че трябва да се срещнем другаде, където няма да ни безпокоят. Какво ще кажете да вечеряме някъде? Съгласна съм, защото трябва да си поговорим за много неща. И ви предупреждавам, че още не съм казала последната си дума относно женитбата ви с дъщеря ми Рут. До вечера ще мина да ви взема, доня Ракел. Както винаги ли, господин Оларкон? Да, Хоакин, както винаги. Ще ми отделите ли минутка? Да, да, разбира се, елата. Седнете. Не знаех, че посещавате този бар. Не го посещавам. Видях ви, че влизате. Значи не само следите съпругата си, но сега следите и тези, които работим с нея. Много ми се искаше да вляза в студиото и да видя къде работи Химена. Но се отказах, за да не я притесня. И сте сторили много добре. Искате ли нещо за пиене? Не, благодаря. Обикновено изпивам 2-3 чашки след работа, но да не си помислите, че съм алкохолик. Нищо подобно, господин. Знам, че хората на изкуството са бохеми. Да, вероятно е така. И навярно се различаваме от вас. Вие сте известна личност и се занимавате с много по-доходни дейности, като бизнес, сделки... Знам, че преуспявате. Какво знаете за мен? Само това, което ми е казала Химена. Че сте известен, имате успех и въпреки младостта ви не се съмнявам, че сте добър в областта си. Но както виждате, господин Аларкон, господин Аларкон, въпреки известността ми, успеха ми и опита ми, не успях да си върна съпругата. Особено след като си намери тази работа при вас. Бих искал вие, като режисьор на тази трупа, да ми отговорите честно.
Мислите ли, че Химена може да направи кариера с участието си в тези радиопредавания, които според мен нямат особено значение? Разбирам, че човек с вашия темперамент не може да оцени работата на Химена. Но публиката не мисли така. Публиката си има своя чувствителност и оценява и одобрява нейната работа. Но как измервате това одобрение? Как разбирате, че работи добре и не си губи времето с нещо, което за нищо няма да й послужи? Познаваме го от писмата, които получаваме, и от телефонните обаждания, с които я поздравяват. Имаме си критерии, чрез които разбираме кой става и кой не става в трупата. Уверявам ви, че Химена има достатъчно талант, за да се издигне в радиото. Тя влага много любов в работата си, а за един артист е много важно да обича професията си. Да, сигурно я обича. Толкова, че не остава нищо за мен. Приемете работата на Химена не като съперник, а като съюзник. Сега тя е достатъчно заета, за да има време и желание да се запознае с други мъже. Така че не й пречете, оставете я да работи. Но нали казвате, че получава много писма от почитателите си? Ще вземе да се възгордее, да се главозамае. Не, не вярвам. Химена е интелигентна жена. Тези писма по-скоро са стимул за нея, както и за нас. Ние сме скромни хора и не се смятаме за нещо специално. А няма ли друг начин да се откаже? Какво ще постигнете с това? Ако принудите Химена да напусне работа, няма да постигнете нищо. Не знам точно положението между двамата, но ви препоръчвам да прибегнете до по-ефикасен метод, за да я спечелите. Какъв? Помислете си. Химена е чувствителна и романтична, като всички артисти. Щом сте успели да се ожените за нея, значи я познавате добре. Припомнете си миналото и си помислете, какво точно у вас я е накарало да ви стане съпруга. Ако обстоятелствата се повторят, може да я спечелите отново. Възможно е. Още нещо, господин Аларкон. Каква е връзката ви с Дамиан Ферер? Нали той издействал да я назначите? Не мога да ви кажа нищо за Дамиан Ферер. Той е голям мой. Химена е чувствителна и романтична. Какво точно у вас я е накарало да ви стане съпруга? Вярно е, че сте красиво момиче. Вярно е, че очите ви излъчват онази нежност, която всеки мъж очаква да види у една жена. Вярно е, че устните ви са създадени да бъдат целувани, а нежната ви кожа да бъде милвана. Вярно е също, че на лицето ви са изписани мечтите, които искате да се сбъднат. Че заслужавате цялото щастие на света. И истинската любов, която очаквате да намерите в мечтания мъж. Химена, този мъж не трябва да бъде непременно Франко. Може да бъде друг, когато пренебрегвате. И който чака да го забележите, Химена. Ако обстоятелствата се повторят, може да я спечелите отново. Гледахте 97-и епизод на колумбийския сериен филм «Опасна любов». Превод Мариана Китипова. Текста четоха артистите Адриана Андреева, Даринка Митова, Борис Чернев, Станислав Пищалов. Тон режисьор Калин Маринов. Режисьор на дублажа Добромир Чочков.